Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в следващия епизод на Хале ТВ. Първо, честито нова година! Да сте живи и здрави и поздрави от Хале ТВ. Никога не спирате да правите това, което обичате и не забравяйте, че ние сме до вас във всеки един ваш момент, когато искате да правите нещо алтернативно. Днес с мен тази вечер е Иван Евтимов, който е председател на клубът Джага Развитие и също той така е член на Българската федерация по футболна маса и той е дошъл тук днес, за да ни разкаже малко по-подробно за този спорт. Здрасти, как си? Здрасти, честита нова година на всички. Честита нова година и на тебе. Ти си донесъл днес тази вечер една много готина маса, Евола. Отделно на това с тебе са и твоите приятели от отбора ти. Това са Стоян Манчев и Димитър Милев. Здравейте, момчета, как сте? Здрасти. Да, благодаря много, че ще направите една много готина демонстрация как се работи с тази маса. Сега аз ще се обърна към те, Ванка. Първо искам да ми кажеш малко повече за спорта. Откъде идва този спорт? Как хората се зарибяват? Да ни разкажеш малко повече за самата маса. Ами, самата игра, като игра е създадена, има сведения вече повече от 105-110 години. Има такива документи за създаването на играта според Франция и Германия като идеология на играта. Съответно, първите разработки, за които те спорят, изглеждат доста по-различни от джагата, която в момента имаме при нас, а и по принцип се използва по света. И след някакъв период, може би от 30 години, след създаването на тая игра, тя е придобила горе-долу този вид. Съответно, в годините се модернизират и човечетата, настилките, външния корпус. В днешно време има повече от 150 модела производители на маси, което е изключително много и все пак света не е малък. Всяка нация, всяка държава горе-долу има производство на лична маса. Да. В случая, кое е по-специфичното на професионалните маси? Професионалните маси всъщност са сертифицирани маси, признати маси. Това е от тези 150 модела, които казваме, че съществуват, са признати 6 модела. Във времето тези 6 модела дават възможност и на нови производители да кандидатстват за сертифициране към ITSF и да станат официални маси. В случая тази маса е немска маса. Това е много стар модел маса. Това, че е стар модел масата, не означава, че не е професионална вече. Да, разбирам. То си има там пак стандарти, то е като във всеки един Като спорт. във всеки спорт се променят по-малко дизайните, по-малко качествата на масата, качествата на топчетата, на ръчките, на човечетата. А в България как върви развитието на този спорт? От кога има джага в България? Имаш ли някаква информация? Имам, разбира се. Ами, аз самия се занимавам от 2007 година, създадохме Варненския клуб по джаги. Самата федерация по джаги в България е създадена 2 години по-рано. Тя е създадена... 2005 година. 2005, да. Тя е създадена от ентусиасти и е базирана главно в София. Там се създават 3 клуба, които 3 клуба всъщност са първоначалния, генезис на спорта в България. А в момента колко клубове приблизително има в България? 7. 7 клуба. И те си играят професионално, ходят по състезания. Какви постижения има твоя отбор? Моя отбор в годините, все пак това са 14 години, в началото ни беше много трудно. Ако в София има голяма гилдия, много хора и много играчи, е много по-лесно да се научи човек да играе. Абсолютно, то е така, да. В случая във Варна аз съм първия, който извън София направи спортен клуб преди 14 години и това беше трудно за развитие на играчи. Играехме доста, но нямахме ментор, нямахме треньор. Наложи ми се аз самия да се развия, за да развия играчи. И вече след 6-та година ние успяхме да започнем да печелим. Хора от нашия клуб да печелят първо, второ или трето място. Това съответно са медали, с купи. И в това време, докато ние се учихме да играем, не спирахме да ходим на турнири, защото това не беше единствения шанс да се сблъскваме с професионалисти, за да можем да крадем от тях движения, техники. Да, свириш часовника, както се казва. Всъщност това беше единствения вариант и по пътя на логиката това беше само в София. Имаше около 2 пъти годишно големи мероприятия, събития, на които аз гледах да бъда редовен, за да мога да стана добър, за да мога
натрупам опита и да го предавам, за да можем да създадем отбор. И така 2015, значи от 2007 до 2015 ни отне време, за да направя един стабилен отбор от младежи по на 18-20 години. Имали сме и джуниор винаги представители, които са вече под 18 години. Но 2015 ние направихме в България един нов, нов формат. Нов не до толкова, защото е измислен като нов, а защото ние не сме имали възможност да го направим. И това беше клубно първенство. Клубно първенство означава отбор от 9 човека, като по принцип знаем, че стандартно се играе на единици и на двойки, но това е отбор от 9 човека, който се създава срещу отбор от 9 човека. Те се редуват, нали, съответно. Именно. Всеки, да. Именно. Играе се до 38 точки, това и се сменят отборите на всеки 5 точки, който натрупа първи. И в случая ние спечелихме това събитие в България първото и като клубен шампион имахме възможност да отидем в Австрия на световно първенство. И отивайки в Австрия на световно първенство, разбираш, че там е още един допълнителен левел, нали, от неща, които виждаш, усещаш и научаваш за спорта. Там е събитие с 150 маси, с над 600 човека, състезатели от целия свят, когато става въпрос за световно първенство. И общо взето това ни е първия най-голям успех, след което клуба придоби съвсем друго самочувствие. Съвсем играчите, както се казва, пораснаха, от момчета станаха мъже и в следващите 3 години ние бяхме, да ни кажем, може би 5 играча бяха в топ 10 на България. А ти как се зареби на джага? Кое беше нещо, което те накара да видя масата някъде, кога? Ама въпросът питаш ме, кога аз самия съм харесал джагата или кога започнахме да правим клуба, защото са две различни неща. Да тръгнем с това как ти се зареби на джага. Ами аз съм малко по-възрастен, на 38 години съм и от дете играя джаги. От дете играеш джаги? Казвам, че съм по-възрастен, защото по мое време, когато бях дете, първите компютърни зали, изобщо първите компютри, имахме 4 компютъра в една малка заличка в квартала и там имаше джага и биляр. И там си прикарвахме цялото време и съответно аз много обичах да играя джага. Оттам ми се е зародило, още от детска възраст, но пък ако ме питаш как направихме клуба, никога не съм си мислил, че аз ще стана ментор-треньор по футболна маса, че ще създам спортен клуб, че ще го направя толкова е популярен. Ти си забелязал, когато ти си играл, имало много малко хора, които, нали, когато си бил малък. Ами не, имаше много хора, които играят, но никой не си е представил, че има професионална федерация, че има състезания. Когато аз съм бил малък, когато аз съм бил малък, също си имал световна федерация. В Америка спорта е много развит, в Европа е много развит. Пак казвам, повече от 100 години имаме история, нали, на играта, може би повече от 50 години има история на спорта. Но в България не е имало представителството. Значи, първите джаги, на които аз съм играл, бяха по панаирите, ако трябва да бъдем честни. И тогава бяха едни стари маси, на които ни даваха кошница с топчета. Ти си купуваш 10 топчета, които да изиграеш. Не, нямаха стъкло. Не без стъкло. Не, бяха много стари. Също след тогава са били професионални маси, от което ние не сме знаели. Марката, сигурно не е проблем да кажем, марка Гарвандо, това е италианска маса. И когато едно време са правили панаири, тези хора са си ги местили с сергиите и ние така започнахме първо да играем. Чак после, може би 96-та, 7-8 година се появиха, както казах, че има много производители на маси и в България си имаме производител на маси. Мисля, че се казва Хресимир Попов. Измислил е тази маса, която е с стъклото, която се намира навсякъде в България, популярната маса Марадона, която е с лоши параметри за професионална маса, не отговаря на тези стандарти и се губят много качества при играта при нея. Но това не ни е пречило да играем, защото ние така или иначе не сме знаели професионалните способи за стъпване на топката, изтегляния и много други техники, които има, нали, на професионално ниво. Те не могат да бъдат направени на обикновена маса заради геометрията в масата, заради това какво е разстоянието, какво е топчето, какъв е терена. Много видове маси има, но зависят. Добре, а когато ти си започнал да играеш джага като малък, времето от тогава до сега в момента, според тебе в България, развил ли се този спорт достатъчно, че ние да започнем всяка година да се явяваме на световно първенство? Дали все още и още хора ще се надъхват да играят тази игра и кои са хората, които работят по това нещо, този спорт да просъществува в България и хората да го играят, да им е интересен? Имаме един малък проблем. Това е, че се самофинансираме.
От това, нали, произлиза проблема кой може и кой не може всъщност да отиде на първенства. Ако ме питаш за развитието на спорта, огромно е като в България, по принцип, джагата е много позната игра. Това е ония стил, нали, баровите игри и за това е много позната. Те се нарича, нали, нощен спорт в момента, но преди години също играеха много хората, но те наистина нямаха представа, че биха могли да се състезават и да се развиват. В момента продължават навсякъде, където има джага по заведенията, защото ние на доста заведения сме дали и сме направили контакти за да се закупят или сме правили събития с тях. Където има джага, винаги се играе, винаги има хора, но като говорим за професионално ниво, много големи успехи имаме през последната година. Похваля националния ни отбор, който отиде в Испания, в Мурсия, Испания. Да, там беше световното първенство. Това е световна купа. Там пак е отборно състезание, нали, национален отбор. Не става въпрос за единици и за двойки. Кое място взехме? Първо място в серия Б. Ние сме всъщност световни шампиони на серия Б. Серия А са 12 отбора. 12-те най-добри и всички останали са в серия Б. И българоговорящи първо място. На следващата световна купа ние ще имаме възможност да се борим с 11-те най-добри отбора в света, което е голям успех за България. Да цитирам, имаме много шампиони на джуниор. Имаме световна шампионка жена, която 6 години никой не може да я свали от първото място. Българка. Да, и това е в годините назад. Не казвам, нали, че вчера сме станали много добри. Създадоха се нови клубове. В момента има интерес от няколко града, хората имат интерес и те да си регистрират клуб, за да тренират. Аз самия имам от няколко града познати, на които съм занесъл джаги. Нямат официални клубове, но тренират, спортуват и се явяват на международни турнири. В момента развитието на спорта е на много по-високо ниво от това, което е бил преди време, когато аз просто играехме по заведенията и по панаирите. Има какво да се желае. Има лостове, но във времето разбрах, че освен играчи трябва да имаме администрация. Това е абсолютно. Да, колкото по-добри ставаме с това ние да имаме екип, който да подготвя дейности, идеологии, проекти. Ето, аз самия вече 2 пъти съм обикалял училища с идеята да презентирам джагата, да презентирам спорта. В момента участваме и правим проект, който има за цел именно това. Но предвид обстоятелствата нямаме възможност да го правим, затова ще направим видеоматериали, които ще популяризираме онлайн в мрежата, в образователната надяване. И се надяваме в момента с този епизод да помогнем и на вас, както ние това правим в Халя ТВ. Всъщност ние подпомагаме на абсолютно всички, които искат да направят нещо ново, да вкарат някакъв нов спорт, нов култура в България и в всичките им градове. Ево, наистина за нещата, които сте постигнали с клуба. Така че в днешно време е много по-развит спорта, много по-разпознаваем. Да, така и аз съм играл джага много пъти, ходил съм, нали, по заведения, нощни клубове, както ти каза. Наистина, почти всяко едно, в което аз съм ходил, е имало джага. Нали, но за мен е примерно много труден спорт. Има много фигури, те постоянно се движат бързо, топката също много бързо. Виждал съм хора, които използват двете си ръце като автомати. Стрелят много бързо с китки, навиват си ръката. Може да ми разкажеш малко повече за самите правила на джагата? Нали, да. Колко, примерно, има като във футбола 11 играча. Да, това са два отбора, да, по 11 играча. Идеята тук и концепцията, тук е нещо много интересно. Като казахме, че има много модели маси, има една испанска маса. И сега да обясним, играчите са подредени вратар, 2 пред него, следващата линия е петима играчи, следващата линия е тройка. Нали, това е сбора, който ги прави тези хора в твоя отбор, твоите ръчки. В Испания обаче, понеже футболната им стратегия на футбола е по-различна, нали, това е като 4-4-2, системите на футбола. В Испания се е обърнали. При тях имат вратар с 3 играчи пред него, следващите са 3 и следващите са 4. Тройката ти е 4. Изобщо са разместени всичките фигури, геометрите стават различни, но играта е същата. Но това е само заради именно тази тактика и стратегия, която е, но това е само на испанската маса. Иначе по принцип стандарта е да имаш 2 петици, които да се борят в центъра, да имаш тройка, която напада вратари, нали, и защитници. Това е принципа. Съответно, повечето хора, като си говорим вече за правила, са свикнали, че топчето се хвърля
за да стартира играта. Аз съм забелязал пък, че има дупка, през която се вкарва топчета. Именно, или дупка, през която се вкарва. На непрофесионално ниво не е никакъв проблем, но ако тръгнем да говорим вече за професионално ниво, ще кажа, че има едни, може би, 10 правила, които са по-съкратената форма, а в допълнение си имаме един правилник, който е 60 страници. С други думи, имаме страшно много правила за играта. Но ще разкажа тези 10, които са, нали, как да кажа, до някъде създаващи комфорта на играчите да няма спорове. Да. Затова едни 10 кратки. Идеята е, че се започва от центъра. Слагаш топката в центъра на играта и трябва да има разиграване. Трябва поне 2 човечета да я докоснат 3 пъти, за да тръгне тя напред. Това е идеята, да няма момента на изненада, някой директно да ти я наби, ти му даваш топката, той изстреля. И това не се счита за гол, е фал. Именно, трябва да има разиграване. По същата логика, за да няма такова бързане, са от най-важните правила е, когато се даде топката, да питаш противника, готов ли си. Ако няма... Комуникацията е много важна. Да. Спортсменство трябва да има същото. Оттам нататък имаме едно положение, тези маси са без стъкло професионалните, с идеята именно топката да може да бъде поставена, когато има нарушение, когато има фалове, когато трябва да се изпълнява статично някакво положение, топката, когато излезе от масата. Стъклото за нас Не е приоритет. Напротив, то даже не трябва да бъде там. Та платформа с стъклото, това се случва по заведенията, за да не им крадат топчета. С жетоните, където се За да не им крадат топчета. Това е, нали, идеята. Но тук, по тази логика, масите, когато става въпрос за професионален те са нивелирани. Това означава, че като пуснеш топката от някаква височина на масата, тя трябва да заспре там, където е паднала. И по тая логика имаме мъртва точка, която се намира между линиите на играчите. С други думи, ако спре топката на определено място между дадени 2 линии на играчите, те не могат да я стигнат. И тогава идва правилото къде да бъде поставена топката. Трябва да се изпълнява един вид аут от единия от двамата играчи, в зависимост къде е спряла топката. Почти също като футбол, само дето мисля, че корнер няма в... Ами на този принцип все пак има един момент, в който топката може да излети от масата. Там пак се взима топката и се дава на другия отбор на двойката, за да може той да изпълни нещо като аут в футбола, нали? За да може да проведе играта, да стартира. А до каква степен хората, които са в отбор, трябва да играят заедно? В смисъл, Огромна. За да отидеш Синхрон им трябва, това синхрон, е. да. Трябва им синхрон, затова трябва да играят често пъти заедно. Естествено, има хора, които биха могли много бързо да се наместят. Това са, нали, едни професионални играчи, защото има и дисциплини. Които дисциплини има разни смесени двойки, дип турнир се нарича. На случайен принцип се избират хора и играят и тогава се падат, да речем, 2 добри играчи. Не е изненадващо те да си паснат много добре, защото в крайна сметка стратегиите за игра, ако някой ги познава, ако познава техниките, той би могъл да разчете играта и много добре да разчете и партньора си, и противника, така, и всичко останало. Се наиграш карта. Да, но ако говорим наистина за шампиони, те трябва да са играли доста време заедно, защото има много тактики, стратегии, приеми, които те могат да объркат противника и да използват, нали, собственото си развитие като двойка. Но да продължим с правилата още малко. Нямаш право да дигаш масата, нямаш право да блъскаш, нямаш право да говориш. Това ще наруши самата траектория на топчето. Това са, нали, от важните правила, които за да се проявява и играта, и спортсменството, за което казахме. Нямаш право да се заяждаш, да се присмиваш на противника. Това говорим за официални матчове. Ами в някои спортове се обиждат. И при нас се случва да се обиждат, разбира се, но тогава се фаулира и така. Добре, какви са вашите амбиции в Джара, изобщо в Българската федерация, защото ти си, както казахме, член на Да, аз съм и член на управителния. Ами, какви са ни амбициите? Една от много големите амбиции, откакто аз съм започнал, това са вече 14 години, този спорт да бъде признат за официален спорт. И сега във времето ние се образовахме какво означава да бъде признат. Съответно, има платформи, в които ние трябва да покрием даден параметър, за да станем официален спорт. И тези параметри са да имаме 15 клубни бази, да имаме N брой състезатели, да имаме N брой съдии, защото за съдии също се квалифицираме и ходим, нали, който иска да бъде съдия, имаме съдии, всеки турнир трябва да има. И ако ние натрупаме един определен брой бази, членове и така нататък, ние бихме могли да станем официален спорт. Значи на ръба сме на това, но това пак зависи от новите ни партньори, които искат да станат по градовете клубове. Това означава, че когато има клуб, то не е само да се съберем примерно в най-близкото заведение, където има джага да играем. Сигурно има в някои градове и бази, където... Ами повечето, виж, не, това е всъщност
това е втория, нали, ако си говорим какви са ни целите. Да. Ако е първата, нали, до някъде да се постараем, то си е баров спорт, барова игра. Естествено, Но когато го правят да се забавляват. искам да кажа, че няма да излезе оттам най-вероятно, нали, скоро, но една от целите е ние наистина да направим бази, които да са спортни зали, в която да има 10-15 маси и там конкретно да си имаме тренировъчен процес. Не, че пак не можем да имаме барче с кафе и нещо подобно, То да. но идеята е да имаме наистина един мащаб малко по-голям, в който ние да посрещнем малко повече хора. И наистина това, ако може да е на ниво България, във всеки град да има по една такава зала, нали, това ни е най-голямата мечта и цел. Наистина да стане това. Аз наистина бих се зарадвал много, ако има такава база за джава, хората да събират най-вече да се забавляват. От това е идеята. Сега аз имам няколко въпроса към твоите приятели, които са тук, състезателите, Стоян Манчев и Димитър Милев. Момчета, ви от колко време играете джага? Дайте първи. Аз лично играя от около 4 години, като тренирам от може би година и половина. В джара тренираш? В джара, да. Добре, а ти ходил ли си на състезания? Да, присъствал съм на две състезания, едното беше във Варна и едно в София. Във Варна, което беше в Морската градина? Морската градина, точно така, да, което беше организирано пак от Иван и община Варна. Ти помагаш ли на всички заедно за организацията, за събирането на хора? С каквото можех се включвам с носене на маси, сглобяване, разглабяне, но основно бях там за да играя. Нали? А Стояне, ти как се зараби на джага? Аз още като бях малък в квартала имаше в кварталното кафене една джага, една Марадона от тия щупените. Всички бяхме много заребени, тогава като научихме някой нов трик, всички си го покахме, една седмица го мъчихме всички да го научим. Карахме се, викахме се и тогава много ми харесваше, обаче мина един период, където не се занимавах и в един момент срещнах Иван и почна да му помагам за това, за това и пак се запалях да играя по-сериозно. Покажи ми някой много як удар, някакъв, който е много труден. Банка, ако искаш ще Кой аз? Аре, те имат достатъчно вече. Сега ти вече играят тук от колко време снимаме. Смея да заявя, че съм Покажи професионалист. някой готин трик, примерно, научи на нещо хората, които ни гледат тук в момента, да кажем, че искат да научат нещо ново. Добре, Дай съвет. като за хората ще ги науча на най-използвания удар по света, който се води най-добре в момента, той се казва Snake Shot. По принцип трябва топката да застане тук, виждали са добре, да, направо да отим от Не се жава така, да. Snake Shot-а се прави като топката, нали, по принцип може да е отдолу под тръбата, обаче когато отиде отпреди, ние застъпваме здраво и имаме друг вид контрол върху нея. И в този момент, когато ние сме тук, ние можем да се превъртим. Това е позволено. Чували сте хората сигурно да казват, не можеш да въртиш. Позволено е да завъртиш на 360 градуса преди да удариш топката. И се прави последния начин. Слагайте си някъде и тук трябва да си намерите точката на пълното превъртане. Когато се превъртите цялата ръка и хванете ръчката, тя се завърта точно 360 градуса. Той по принцип изисква много тренировки и свикване. Накрая, когато започнете да го правите повече, то се случва автоматично. То става роботски. Аз не мога да го направя също. Някой друг път. И като такава миниатюра, тя едновременно смесва в себе си, ако мога да ги сравна, шах и дуел. Дуел с саби. Само, че тук дадения играч, този дуел го води с 4 саби. Всяка саба има различен брой върхове, нали, 5 играча, 3 играча, 2 в една кутийка и всички тези способи и движения, които правим, неизбежно е да разчитаме само на случайността. Там идва шаха. Кога и от коя страна, като във футбола, да си проведеш атаката, с какви техники да я създадеш като пасове, като контрол на топката, като залъгване и чак тогава да прецениш кой от всички стилове на вкарване на удар за гол да използваш, защото има 7 стила на игра за завършване на удар и всъщност е една шах игра и дуел с саби. Много е ангажираща и мисленето, и действието, както каза, с двете ръце, лява и дясна ръка. Това е като при жонглирането, това е като при много други, нали, спортове или еквилибристи, които се занимават. При нас е на подобен принцип. Развиваме такива качества в играта. Каква е
твоята мечта, лично твоята мечта, освен, нали, че искаш да видиш хората, че играят много джага, кое е нещото, което те кара и да продължаваш да се занимаваш с цялата тази организация и да учиш хората как да играят? Кое е нещото, което те кара да го правиш? Ами, въпросът ти е много хубав, но ще отговоря малко по-сложно. Преди време, когато започнах да се занимавам с джаги, там беше въпросът наистина играта, забавлението, победата. Винаги за това, да. Да, това да се събират, нали, хора. Но във времето се оказа, че аз освен да правя този джага клуб, ние създадохме и една организация Алтернативно пространство, която е съпорт, нали, на Хале 3. Благодаря за което, да. Да, и всъщност като моя сега мечта, което ме питаше, оказа се по-важно, че ние създаваме общества. И когато създавахме и Хале 3, си давахме и тогава сметка, че ние всъщност създаваме база, обща база за всички желаещи да бъдат участници, да бъдат хора, които презентират дадено нещо, дали е спорт, изкуство, музика. И всъщност мечтата ми е това, да има все повече възможност за създаване на общества и самите те пък да се уважават и подкрепят едно от друго, да уважават успехите си. Когато видим Стоян как играе, да кажем, ти как така? Той да каже, аз съм спортен. Аз играх с него по-рано, когато докарахте масата, аз играх, признавам се, не ме видял, обаче аз играх на масата, Стоян, двамата изобщо много са добри. Аз наистина не мога да видя топчето, как прилита от ляво надясно. Много е сложно. Трябва да все пак тренират Естествено. на базата на това, когато човек е обикновен. Значи, има нещо много готино в джагата. Всеки може да играе. От малко дете до възрастен човек. Тя затова е зарибяваща, защото заставаш и е лесно да играеш. Лесно да играеш означава какво? Да върви това топче насам натам, удрят го, влизат голове, играта си върви. Това е забавно за хората. И елементарно, то не е някакви супер Така, но в същия момент ние пък правим едни много сложни пасови изчисления, което вече, нали, затруднява толкова обикновения човек да разбере какво се случва. Аз самия във времето станах толкова атрактивен играч. Повечето състезатели се учат да играят един-два стила, за да станат много добри, не си отделят време да правят много атрактивни неща. Има такива, които правят само атрактивни неща, дори не се състезават. Нали, аз някак се опитах да стана много атрактивен, за да мога да демонстрирам, за да мога да печеля повече внимание, за да мога да събирам повече хора. Да си интересен на да хората, съм интересен на хората, да се да. зарибяват, да. И с годините това беше, аз си мислех, че развивам джагата, оказа се, че е много по-важно да развиваме общества. Ние пак развиваме джагата, но освен нея правим, ето виждаш и телевизия, правим и обучение, правим и работилници, правим и концерти, правим. Та, ако ме питаш какво си мечтая си да има повече организации като нашата, да има повече, които да ни съдействат, да ни помагат, да има такива, които ни канят за участие, защото има такива. Ние сега комуникираме, участваме в различни инициативи, участваме в различни фестивали, като организатори. Ние самите създадохме по проект фестивал, който обиколи Варна, обиколи България. За фестивала, за състезанията в България. Последният шампион на България кой е? Тук ще ме затрудниш, защото последната година нямахме състезания. Това е лошо. Ако говорим за предната, наистина ще излъжа кой е. Има двама, може би, които... Но не съм сигурен. Нека да не те излъгвам. Софиянци със сигурност. Последната година тренироваш на турнирите, за които те казаха, че са участвали, се оказаха, те са начинаещи играчи. Нямахме възможност те да спечелят, защото става въпрос за много голяма конкуренция. Самият аз представям и участвам, но малко са посещенията, които имам да съм в петица или в шестица на професионален турнир. Просто конкуренцията наистина е много голяма. Силните играчи, които бяха в клуба, тези, които натрупаха всички медали, купи, опита, който споделихме малко по-рано, те самите станаха по-големи. Когато при нас има един малък проблем, че когато събираме група от младежи и те са много надъхани и играят и тренират и се развиват, в даден момент те стават мъже. Започват да имат жени и деца и ги удря живота. И така сега в момента Стоян са един вид третото поколение играчи професионални. Те трябва да постигат купи и медали, така че не е от нашия клуб последната година, нали, най-добрия играч. По стечение на обстоятелства е така.
Надяваме се тази година, предвид обстоятелства, да ни разрешат да правим турнири. Казахме, че миналата година са ни забранили. Да, разбираме. Като си говорим за фестивали, нали, за нас беше станало, нали, тенденция всяка година лятно време да участваме в фестивала Fun City, Варненския фестивал, с международен турнир по футболна маса. Това си ние нашия турнир, който сме горди, че са повтори 4 пъти, ако не беше Помня, този ситуацията. фестивал имаше супер много хора на входа на морската градина. Ами, играят има и на джаги. предвид, идват хора от цяла Европа, дойдоха хора от Индия, дойдоха хора от Америка, от Перу, това е на четвъртата година, нали, от популяризацията. Първите години съответно хората, които са Сърбия, Турция, Гърция, които са около нас, Румъния, те много им е лесно на тях, те така или иначе идват, но това да пристигнат при нас хора от други, нали, континенти е похвално. Гордеем с това. Това са повече от 120 професионални играчи, които идват лятно време във Варна. Надявам се и тази година да го направим. Дано да стане и тази година. В момента, къде тренирате вие джага? Колко хора се събирате? Има ли някакъв обосновен клуб? Имаме, да. Това всъщност е една от най-големите ни постижения за последните години, защото ние за първ път създадохме благодарение на доброволци от клуба. Това са младежите, които участват най-дейно. Ние спечелихме проект. Всъщност тяхната идея като младежка група, нали, имат такива възможности. Дадена младежка група във всяко населено място би могла да се създаде амбиция на каквато и да е тематика. В случая, те като са заинтересовани от джагите, тяхната амбиция беше да имат база. Да имат база, която да не е в заведение, която да не е в среда вечерна, да е когато е удобно за всеки един от тях. Да ходи да играе, да. И в същия този момент амбицията им да имат база е и с това да популяризират спорта. Тези обикаляния, които искаме да направим по училищата, за да може да дадат възможност на деца, младежи да играят безплатно. И всъщност в момента ние притежаваме една малка база. Казахте, че мечтата ми е да имаме такава, която е с 10-15 маси. В момента имаме такава, която е с 4 маси, които на нивото, на което се е развил клуба, е доста добре като самостоятелност и като възможност за тренировки и за развитие. А сигурно има и други клубове в България. Има клубове, казахме, че повечето от тях са в София. Аз се старая, в момента имаме инициатива в Добрич, където сме занесли маси. Там идеята е също да се регистрира един клуб, който да развива спорта. Имаме в Дългопол един младеж, който се занимава вече 3 или 4 години. Той е шампион, между другото, на джуниор. Той ни спечели най-много награди май последните години и последно време. И от доста време, пак казах и преди това, имам приятели по други градове, които се стараят да станат клубове, но пак е въпрос на организация и въпрос на отговорност, което пак за нас е гордост, че имаме възможността, имаме аудиторията и хората, които да направят развитието ни възможно. Не става с един човек. Аз самия не бих могъл да направя нито турнир, нито зала. Идеята е именно в това да има общности, общностите да се подкрепят и вътре, и една друга. Именно заради това трябва база, да, за да може хората. И в момента сме горди, че имаме възможност да се събираме и да играем. Може би не е чак толкова официално като рекламиране, като спортни, нали, инициативи, заради ситуацията, но имаме възможност всеки от нас в свободно и удобно за него време да продължава да тренира. И съответно опитваме се и с видеята, които правим, и ние създадохме във времето, в предната пандемия, създадохме лайвстрим обучителни видеа, които популяризираме също. С други думи, за да станеш много добър, е хубаво или да имаш маса в къщи, или да имаш база, в която да отидеш да играеш. Има доста хора, които си позволяват да си купуват маси. Масите не са толкова недостъпни. Ако някой мисли, че са много скъпи масите, не са много скъпи, в сравнение с един телефон. Или примерно билярдна маса. Билярдната маса е доста по-скъпа от джага маса. Сега не знам дали е удобно, но за 2000 лева се купува чисто нова професионална маса. За 1000 лева може да си купиш втора употреба маса, която да е в много добро състояние. Но пак ще се забавляваш, нали? Това е главното. Джагата е един от много, нали, добрите елементи, че тя е ефтин спорт. Не е нужно да инвестираш особено средства в допълнителни материали.
не са ти нужни специални обувки, екипировка и затова се практикува много от много хора. Дано развиете и Дано. базата във Варна. Да, дано. Да. Успехи ви желая с това, с което сте се захванали. Супер много благодарим, че дойдохте тук в Халя, ни донесохте джага, сега ще се забавлява много повече, дано и хората дойдат да играят. От сега да знаете, в Халя има джага, може да дойдете да пробвате, ще подкрепите нас така и ще подкрепите и Джара. Ще очакваме да дойдеш пак при нас, някой път да поиграем, да си говорим пак за джагата или може би да се похвалиш с това, че имате някаква нова награда от някой световно първенство на дано. И най-вече да се пазим. Благодаря ти много, че дойде. Вие бяхте с последния епизод на Халя ТВ и очаквайте включване скоро.